Така, и това е втора част. Чакай, че ми свърши клипа. Това е втора част на PvP България. Тук ще играем Force. И да видим кой е по-бърз. Който е по-бърз, който е по-бърз ще получи ротан флеш. Така, 3, 2, 1. 4. Да! Готово, ти си по-бърз? Айде, връщай се. Не. Човек, ти има мина. Няма какво да се таковаш. Хайде. Аз се отказвам, аз си стоя тук. Идва и War Force. Не. Чакай, аз съм... Да си видя това. Аз ще пиша War Force. Това знаеш колко е дълго, човек? Това е някъде около 5 минути. Не дай. Айде. Тъпни се. Така да е, ела на War Force. Айде, бе. Не се връщай. Чупни War Force. Чакай. Force спиш. Чакай, искам да мина. Човек, той е огромно. Да, съм истински победител. Ти си истински победител. Не, така не е честно. Ти не си честен. 4 секунди. Това ми се наби главата заради тебе. Чао, гадже. Лабиринт ли е да го еба? Да. Да го еба майката. На кой, бе? На лабиринта на кой? На коньо. Коло терориста. Да, пали. Ох, тя как си ги минал тези гадни пажени. Така, честно, газ и това е. И аз така. Дай. Дай газ. И чупа пажените с меч, за да е по-бързо. Ма не ги чупи, бе. Що? И за какво ги чупиш? За да е по-бързо. Минал го. Аз те виждам. Аз съм зад тебе. Ако ме виждаш. Името само. Откъде го минал? Отляво или отдясно? Така. Добре. Добре, отдясно минал. Аз го пушнах отляво. Сега как завърна? Лава. Лава. Лаврак. Че аз го... не, аз се върнах. Не, аз го мина пак. Да, точно отдясно. Отляво си. Да, излъгама. Отляво си го минал, нали? Не. Как така не? Минал го от дясно. Толкова хода имаше, а само... Да, се загуба в лабиринта. Аз сега идвам. Пайжни. Аз пиша War Force направо. Отказах се. Всъщност това беше трета част на PvP България, аз се обърках. Не, това знае фигурчик. Малкия. Какво? Малче, петокласник. Ти къв си, шестокласник. Седми клас. Седми ли? Сега завършвам шести. Нали сега завършваш четвърти. Вече го завърши. 4 секунди ще са ни нужни. На рана и на леле. Айде бе, човек, пиши War Force. Стана тъпо на клипа. Аз го бях написал. И стой на място. Аз съм на лабиринта, но че съм забрал да го мина. Човек, пиши War Force, моля те. Аз го бях написал, ти казах. Пак го напиши. За какво? Да почнем едновременно. Нали?
хора, сега ще отидем на спаун. Да ви покажа малко PvP. Защото този Мастер Чу нещо не иска. Геймър е идиот. Кой го казва? Бъдър. 4 секунди. Че е чангар. Кой ми я заби в главата? Челгарски. Твоите челгарски истории. Минутки за реклама. Така. А те откъде имат такива дъма неща? То дали мога да го убия с дъмото? Мина ли го? Да. Пиши Warp Force. Аз минах в лабиринта. О, боже. И знаеш какво следва след лабиринта? Спрях клипа и нали... Не те знам, ей така. Го спрях. Кажи когато го пуснеш. След малко. Тук има много хора. Ти бъбърката майна. Знаеш какво? Знаеш какво, Марио? Снимам. Какво да правим? Тук поснимаш. Ти къде си? Ама аз не мога да настигна. Аз ще имам Warp Force и те чакам. Чакай сега. Се крият един диамантен. Искам го убия. Човек в Warp Force няма PvP. Не. Не съм на форвер. Ела на Force. Викам, ела на Force. Ако искаш. Ела на спаун. Не. Аз тук е пише вики. Вики. За зрителите. За зрителите. Какво? Да я покажем на вики епични. Аз нямам айтем. Ти си луд, бе. Да, си минал Warp Force. Чуваш се слабо, бе. Така по-добре ли? Да. Ела, бе. Аз си минал Warp Force. Ня с нищо. Ну ще дадем. Мила Warp Force. Добре. И сега той ще бъде заглушен за малко. Не. И почва заглушаването. В момента не се чуваш. Що ми искаш? А то откъде се заглушаваше? Тук не може да се чупа. Няма нищо, но помага малко. Не помага. Ти ще кажеш. Нали то за миг изчезва? А? То за миг изчезва, викам.